какво научи за любовта? Не знам дали съм го научил още. Надявам се да съм го научил. Научих, че любовта някакси като че ли е взаимност. Каквото даваш, това получаваш, най-общо казвам. Успя ли жената до теб да те укроти? Не. Според мен, ако ме укроти, няма да съм интересен. Но успя да ме накара много да я обичам. Това успя. Кое е най-голямото чудо в живота ти? Значи отгоре с клише, естествено. Най-голямото чудо за всички нас е раждането на децата ни със сигурност. В личен план, като че ли това, че нещата ми се получават, някакси като искам нещо да ми се получи, то ми се получава.